Здравейте! Днес това ще бъде 8-то видео от къде се намираме в криптоцикъл и ще преглеждаме биткоин ончейн метрики. Като цяло беше ми доста полезно да видя коментарите ви миналия път. Много ми беше интересно също така да си поговоря с някой човек след това. Имах да започна тук, имах много участие при Здравко от Benchmark, както някой го е пропуснал преди 2 седмици беше, то вече станаха 2 седмици, където доста неща говоря, свързани с по-разширено с това, което ви показвам тук. Нямаше метрики, по-скоро някои по-актуални въпроси, които минахме през тях. Днес видеото ще бъде доста сбито, още по-сбито от предишните пъти, както се казва, всеки път се опитвам да ги направя все по-сбити, с идеята да бъдат пълни с информация, но не да пропускам основните неща. И всеки път да почвам от едно и също място, как се формират ончейн метриките. Биткоин има горе-долу всеки 10 минути един блок пълен с транзакции. От тези транзакции са абсолютно транспарентни, ги виждаме всички и всички имаме достъп до тази информация. Това е като един дневник, кой къде какво е местил. Имаме цена за включване, също така нов и стар wallet адрес, размерът на транзакциите и продължителност на собствеността. Горе-долу ни дава доста точна информация за печалата или загубата. Не включват ETF-ите, не включват и, разбира се, и транзакциите върху всякакви посредници или тип борси. От 2018-2019 започва този преглед на мрежата и е изключително ползотворна, защото може да вадим изводи, които са на базата на някаква обективна информация в биткоин, разбира се, като информация, и която ни дава самия леджер и продължителността на собствеността е единствен начин, по който така оптимално може да тълкуваме тази информация, т.е. може да правим някакви изводи и да ни дават някакви действия или липсата на действия или бездействие да ни дава. Като цяло, когато преглеждаме нещата през призмата на времето. Има два типа основни холдера. Това са така наречените short-term холдери и long-term холдери. Това видео също се записва на 3 септември, защото се забавя докато записвам. И long-term холдерите и short-term холдерите, всеки път ще ги казвам това нещо. Short-term холдери са тук-що закупилите койни, адресите, които са тук-що закупилите койни, под 5 месеца, под 6 месеца, 155 дена, а long-term холдери всички останали над тези 155 дни. Тоест, ако вие сте си закупили коин или сатошита и сте го сложили на собствен студен адрес, нов адрес на биткоин мрежата и не го местите повече от 155 дни, почти 6 месеца, вие ставате long-term holder с този биткоин. Като цяло това е много важно, да правите диференцията между short-term holder и long-term holder. Short-term holderите са горещи пари, които една част от тях стават негорещи, т.е. long-term holder, и после могат да се върнат обратно пак към short-term holder, ако правят някакви движения по адресите си, а long-term holder са тези, които вече не са си мърдали коините от 6 месеца плюс. Така, какво видяхме от последния път? Последното видео е записано на 19 юли. И какво видяхме последния път? От тогава видяхме много неща, видяхме all-time high за биткоин, видяхме така раздвижване в алткоин пространството с Ethereum и всички останали там негови производни. Това беше така големите неща. Другото, което видяхме и както и коментираме в видеото с Здравко, обръщането в Jackson Hole на Паул, това, че рисковете растат за икономиката през безработица, както миналия път казах и по-миналите пъти съм казал, може би от април месец, от май месец, не знам, може и преди това сме говорили, че всъщност растежа намалява или се забавя, инфлацията спада, Trueflation съм извадил тук на 2%, не знам защо не ми зарежда, преди малко беше заредил, може би сега тук ще го апдейтват, беше 2%, сега ще се върнем после към това, беше 2% и всъщност тук единственото нещо, което съм забелязал е, че Феда винаги се забавя с забавяне
И миналия път говорих и в подкаста говоря с Здравко. Да, апдейтват ги в момента най-вероятно за това така. Но инфлацията беше 2%, ще се върнем накрая към видеото. Така и винаги работят с забавяне. Феда и това е минуси, те по дефолт са последни. Но те трябва да са сигурни, като правят някакво действие, дали това е правилното действие, което това е дефолт. Няма значение, безработицата расте 4,2, стана скандала, който изминалия път говорих с него, и в видеото с Здравко говорих с него с безработицата. Според мен тя ще продължи да расте и ако не се направи някакво голямо движение. Виждаме, че някакво смислено движение от регулаторите. Виждаме, че за септември месец вече над 80% е прайснат rate cut, ето тук е Jackson Hole. Така че rate cut е прайснат, вече над 80%. Според мен няма да бъде само един, но това ще отнеме време да го видим точно как ще се развият действията, но ще видим и това нещо какво ще се случи по тази тема, но тук както виждате се заложи над 60 милиона, т.е. над 50 милиона, което ще доведе, което според мен е доста висок шанс, каквото виждаме тук, това да бъде истинския шанс за това, което се случва. Много ми интересно, защото Reflection допреди малко ми зареждаше, а сега вече не зарежда. Явно наистина го апдейтът сайта. Да, tough luck. Така, безработицата расте, DXY спадна. Когато съм писал тази презентация преди 2 дена, съм си задал въпроса Gold All-Time High. И защо го задавах този въпрос? Защото наистина смятах, че ще направя All-Time High, има много висок шанс. Той точно преди записването на това видео и по време на записването на това видео прави All-Time High-ове. На All-Time High е златото, което е така признак за някаква несигурност или непредвидимост. Айде така да го кажем. Имайки преди това, най-вероятно биткоин не е в най-добрата позиция да прави движение, но този all-time high е плах. Тепърво ще видим дали той ще се материализира в нещо по-дългосрочно следващите 3 месеца, 4 месеца. Нали, зависи от събитията, но според мен към момента, ако трябва да му сложа някакъв шанс, ще видим. Не съм много сигурен, нали, ще отидем на $4000 утре, нали, айде така да го кажа. Или в рамките на един месец, айде така да го кажа също така. Причина за това нещо, че дава доста добра яснота на финансовата система какво се случи, даже президента днес това го беше коментирал. И както отразява това нещо на биткоин, цената му спадна от all-time high, но не чак толкова много. Какво се случи този bull market? Скипвам доста неща, защото мисля, че хората, които следят тази поредица, доста добре вече знаят метриките, които показвам и аз ще се опитам всеки път да ги дефинирам. Но какво виждаме този bull market? Това е bull market, а short-term hold SOPR, това е средната печалба, реализираната печалба на short-term холдерите. Което, ако сме в bull market, тя е предимно позитивна, т.е. те предимно реализират печалби, т.е. купуват, малко расте цената, продават, после пак няма някакъв дип, те пак купуват, нали, пак правят някаква въртележка с коините си. Предимно в bear market са предимно на загуби, т.е. те чакат само да излезат на средната цена и продават. Пак падаме под тяхната средна цена, чакат да излезат на средна цена, пак падат. Какво виждаме този bull market е нещо много интересно, даже в видеото знам как ще го кръста, е bull или bear 3.0. Сега ще ви кажа защо 3.0 като въпрос. Причината го кръщавам това нещо, защото виждам от началото, ето тук е FTX колапса, което е капитулацията на бера, защото вече който е продал тук е продал. Значи ти си от 69 си държал до 15 и не искаш да продаваш на 15 и няма вече много останали горещи пари в пазара. Това крипто умря, биткоин умря, всички умряхме. И нищо, че биткоин си работи всеки 10 минути и всичко е и му расте постоянно нали, и миньорстването, и използваемостта и парите, които се паркират в него като фиат. Както и да е, от тук виждаме обръщането от януари 2023 и short ходите вече ги виждаме в систематична печалба. Много интересно е, че този bull market има 3 момента на големи капитулации.
първа, има някакъв проблем, това беше банковата криза в Америка. Има някакъв проблем, кратка загуба, влизаме пак на печала. После отново пак кратка загуба, излизаме на печала. И след това имаме две докосвания надолу по средната им цена, която е, както виждате, средно движеща се цена на тяхните коини. В момента тя е само скромните $110 000. Искам да кажа, че сме започнали от 17. Като някой ми каже, че биткоин няма добри възвръщаемости, мисля, че трябва да гледам малко перспектива повече от 10 минути. Виждаме първо влизане под загубата и второ влизане и трето надолу. Вече някаква по-голяма, по-дълготрайна капитулация. Пак го виждаме тук това нещо 2024. Тук може да са два пъти кратки, кратко надолу и влизаме в малко по-дългосрочно възстановяване. Видяхме го и това нещо в началото на годината. Първи път, втори път, трети път. Тук вече не знам дали забелязате колко по-кратко става от предишния път. Първи път, втори път отново и сега трети път в момента го изживяваме това нещо. Това е след нови all-time high-ове. Има пак непредвидимост на пазара отново, но имаме нови all-time high-ове направени отново. Интересно това нещо е, важното е тук те да продължават да бъдат кратки, т.е. да имат дълбоки характери, за да могат да излезнат горещите пари да продадат към по-силни ръце, независимо какви сте ръце, за кратък период от време. Това са шорт-рън холдерите и като цяло в момента моето гледна точка е, че най-вероятно ще видим нещо подобно, евентуално за кратък период от време и с несигурността ще се изчисти и ще продължим напред. Но ние в момента точно тестваме тази средна цена на шорт-рън холдерите и си флиртуваме с нея все едно сте на първа среща с някоя мацка. Така, въпросът е, че това движение около нея не е много обикновено, ако трябва да гледаме супер краткосрочно, е притеснително. Мен лично не ме притеснява. Искам да ви покажа, що не ме притеснява. Това е distribution мапа на всички коини, които са били купувани. Виждаме, че тук направихме един голям рейндж. Предишното видео е записано някъде ето тук. Ето някъде тук го мисля, че го записах. Някъде ето тук го записах, да. Имаме голям рейндж, пропуснахме, но имахме една голяма дупка от коини, т.е. цени на които не се знае точно какво търсене има. Това е между 111 и 115-17. Започнахме да пълним тази дупка, вече подминахме, т.е. вече имаме добро количество разменени коини и в момента сме точно на прага на един рейндж, който започва от 92, грубо казано, 95, някой го фаша, други 92. 95, точно го казвам тук, до към 111. Сега хипотеза 1, 111 тръгваме нагоре, защото вече сме запълнили този гап. Хипотеза 2, прекараме малко повече време надолу и под средната цена на шорт-рън холдерите и вече продължаваме нагоре, ако макросредата е по-благоприятна. Този път не минах, както видяхте и преди, през макрото. Първо, директно минах малко през метриките. Причината да го направих това нещо е, защото макрокартината за мен изглежда все по-ясна и виждаме с долара, че има успокояване. Според мен той ще продължи да ходи надолу. Year to date сме доста надолу. И какво се случва в момента? Ние сме точно на този праг, който флиртува с една негова граница. Ще видим дали ще продължи до около 89, 80, извинявам се, 90, 80 и нещо. Според мен това е най-вероятният ход. Доминацията, както и преди съм говорил, тя пикна на около 65. За съжаление, смисъл, според мен това не е много добре да пада доминацията на биткоин постоянно. Доминацията е цялата тежест на криптопазара versus маркет капа на биткоин. И извинявам се, биткоин спрямо цялата тежест на криптопазара. Целият криптопазар като маркет кап. И тук в момента какво виждаме в момента, че
доминацията спадна значително, има леко възстановяване и най-големия, най-смисленото нещо е какво според мен ще се случи за напред, ако гледаме преди такива ситуации, само че тук преди 2020 да видим дали ще заради. Има първоначален спад, възстановяване, след това продължаваш спад, т.е. идва на вълни. Според мен и това ще се случи и сега. Имаме първоначален спад, възстановяване, най-вероятно доминацията на около, не знам, аз не съм технически анализатор и не желая да бъда, примерно около 60, 59, 60, след това продължаваш спад надолу с продължаващото развитие на булмаркета да има повече апетит за риск, но според мен апетита за риск те първо ще го видят, нали, повече хора, биткоина го пропуснахме, да видим надолу по списък какво ще се случи. Това им показват и активността на всички криптокомпании, че наистина очакват много силен Q4 и са подготвили доста неща, които да пускат на пазара като продукти, което показва, че те искат да хванат тая вълна на изсипване надолу на доминацията, т.е. да прележа в техните проекти. Това им показва и макрото, че с разхлабването на монетарната политика тя ще компенсира за налагащото затягане на фискалната политика в Америка, защото не може да работи на 6%, 7% дефицити. Това ще компенсира и печатането на фискално, нали, освен че ще намали малко фискалното харчене, но и таргетираното печатане в различни инструменти, които потенциално ще се случат или вече се случват. Иска да покажа, като казвам, глобалната ликвидност. Глобалната ликвидност направи своя връх, както казахме, юни месец и продължавам да твърда, въпреки всички останали доста хора, които нали, така спорят, че биткоин се движи с инерция и с забавяне спрямо глобалната ликвидност. Тоест, когато първо трябва глобалната ликвидност да се увеличи, след това биткоин и всички рискови активи, въобще активите като цяло, активите им порасва след това цената. Тоест, първо случва ликвидността, после идват покачването на цените на активите. В момента виждаме застой, но както видяхме първо нали, увеличаване на глобалната ликвидност, след това виждаме нови върхове на биткоин. Върха на глобалната ликвидност е бил 1 юли, ние сме видяли нови върхове нали, около средата на средата на август месец. Тоест има поне 4 седмици до 6 седмици забавяне, минимум. Даже бих казал, че понякога може да и 3 месеца забавянето. Така че ако глобалната ликвидност и тя сега ще продължи да расте нагоре, живи и здрави следващите месеци, след това или следващите седмици, след това ще видим увеличаване на всякакви активи и всички свързани активи по света, ако ги измерваме в левове и в евро. И там как паунди и каквото се налага. Така, изминахме през шорт-търм холдерите. Защо смятам, че ще имаме че има висок шанс за още изсипване или изсипване към този, нали, в този рейндж, който съм направил. Тук има много високо търсене на биткоин. Ще видим точно къде ще спре цената, защото колкото по-надолу ходим, толкова повече ще се увеличава търсенето. Може да отиде на 111, както видяхме в момента. Ето на който заключил загуби, който заключил печалби, цената може да продължи нагоре. Абсолютно вероятно е това нещо. Няма смисъл да го мислиме това. По-скоро виждаме, че има прекалено много позитивни хора и участници на пазара към момента. Причина за това нещо е, че виждаме предимно лонг ликвидации, т.е. хора, които са на лонг, а не шорт ликвидации. Т.е. когато пазара е убеден, аз това вече го виждам как пазара ще е убеден, че ще ходи надолу и трябва да шортнеме биткоин, ще започнат маркетмейкърите да натискат да прибират тези шортове повече. В момента виждаме повече лонг ликвидации, а не шорт. Следователно искам да кажа, че най-вероятно пазара се насочи, ще бъдат нещата по-позитивни и може би трябва да случи нещо друго, което да оплаши всички. Ето, например, сега тарифите ще да ги махат, евентуално може да не ги махат, ще видим. Нали? Идеята тук е, че пазара прави това обратно това, което ние мислиме, че ще направи. В момента явно пазара е по-позитивен, отколкото трябва да бъде. В биткоин говори генерално. И при една последваща корекция, ако S&P в момента заради по-високата несигурност направи някаква
корекция, която не ме разбирайте по погрешка, не е невъзможно да направи след такъв голям ход от няколко месеца, които е направил. Истината е само една и проста, че ако S&P направи някаква по-смислена корекция през септември месец, както обикновено се случва, ще имаме този момент с това да натежи и биткоин надолу. Защото все още въпреки това, че не ми хареса на мене, биткоин го разгледа още като рисков актив. Добрата новина в цялото нещо е, че имаме смислено увеличаване на short-term холдерите и long-term холдерите продължават да заключват печалби, което е абсолютно нормално, имайки в предвид, че това е промяната на всички long-term холдери. Продължава да има спад на long-term холдерите по време на този bull market. Това е просто нетната промяна средно за последните 30 дена, която ми дава по-изчистена гледна точка от тази, която са всички long-term холдери през годините, като койни, бройка койни. Имайки го преди това, най-вероятно, ако продължаваме в същия дух, ще има забавяне на растежа на short-term холдерите, но и long-term холдерите ще спрат да заключат печалби, защото цената няма да ги устроя. Което ще създаде ситуация, в която спот купуванията, плюс ако имаме силен спот, плюс увеличаването на ETF-ите, плюс разбира се и всякакви други финансови продукти, които ще търсят като трежери компаниите, ще търсят биткоин, може да избутат цената нагоре. Казвайки това, искам да ви покажа за ETF-ите. В момента са около 1 милион и 300. За мен ETF-ите по време на висока несигурност са обикновено тези, които отливат. Единствено BlackRock не отлива. Причината е, че те имат и опции, другите нямат. Но Bedcock в момента се откори значително пред всички останали други и за момента според мен другите даже не могат да се доближат до тях. Средна цена на BlackRock е 77-78 като средна цена. Средна цена на всички ETF е 71, а най-близкият ETF, който е на Fidelity, тяхна средна цена е 59,400. Тоест хората, които са Fidelity, средно имат, да кажем, 2x напред, докато при BlackRock са по-малко. Причина за това нещо, че Fidelity не предлагат един от продуктите, които са опциите, следва цялата спекулация и цялата спекулативна дейност случва с една от помощта на BlackRock, ETF-а, като финансов продукт, затова всички останали други са съвсем друга категория. Исках нещо друго да покажа за средната цена и мисля, че тук ще приключа. За мен в момента наистина най-важната графика е тази. Това, че продължаваме флиртуваме средната цена на short-term холдерите, не е ясно на къде иска да ходи биткоин, но сме точно на върха на този голям клъстър от покупки и не е изключено някакъв много по-дълбок дип надолу и това да бъде цялата корекция заради някаква несигурност. Не е изключено това нещо. Дали това нещо ще го търгувате, дали нещо ще го правите, за мен лично е малко игра с огъня. Не е независимо. Има хора, които ще го успеят да го направят това нещо, да го изиграят. Аз лично не съм от тези, защото това си тип малко хазарт и не трябва да се прави нищо според мен в такава ситуация. Ако сте си купили вече, ако не сте си купили и чакате по-добри цени, ако се случат, може би е добър момент да го направите, ако не е, окей. Казвайки това, за мен тук е тази ситуация в момента не е разрешена. Ние наистина сме точно на върха на 111-те, откъдето започваме и може да се случи някакъв по-кратка екскурзия надолу. Пак казах, и предишните пъти, ако трябва да гледаме целият bull market, времето, което прекараме под средната цена на short-term холдерите, като цяло, ако кажем, че bull market за мен лично
Биткоин се промени реално от 2023 октомври, септември, октомври месец, защото тогава започна ETF новините така да пикъпват и който мога да помни повече от 3 минути и не са златни рибки и се интересували от биткоин, си помня, че точно ето тук започнаха цялото коментиране за ETF-ите. Реално, ако трябва да кажем булмаркета, че започна да набира скорост, той започна началото на 2023, но започна да набира скорост в края на 2023 от октомври месец. От тогава имаме 2 екскурзии под средната цена на шорт-търм холдерите и двете екскурзии са по-кратки и по-кратки. Т.е. тази е доста дълга, почти половин година. Даже ако не от май до октомври са си, горе-долу половин година. Тук беше не повече от март до април, не повече от 2 месеца. За мен тук няма, имайки преди колко сме напреднали в булмаркета и колко сме, какви новини предстоят в момента и какви неща ще се променят следващите месеци за финансовите пазари, няма логика седението по short-term holder цената да бъде дълго време, каквото и да бъде, то може да бъде и с $2000, може да бъде и с повече. Другото, което за мен искам всички да знаете, че при едно потенциално обръщане на пазара от bear в bull, ние ще влезем под средната цена на short-term холдерите и ще седиме там. Както и преди се е случвало. Това е 2022 беше идеалният пример и другите примери, и 2017 е добър пример. Правим нов връх, какъвто и да бъде той. Не коментирам, че тук се случва Ball Top, Double Top или каквото и да било. Правим нов връх. Каквото и да се случва по света, материалистично се променят действията. Тук реално Феда започна да заговаря за по-дълго време, че трябва да дигат лихвите. Ще влизаме по средната цена на short-term холдерите, седиме под нея, дигаме се, те излизат на печала, хората си искат парите обратно. Пак слизаме под нея, пак се дигаме, искат си парите обратно. Тоест не е еднодневно събитие, дълго време се разиграва това да установиме, че сме в bear market. И казвайки това, имате време за реакция. Единствено нещо, което за мен лично тук не се случи това, което и все още не се е случило и дали ще се случи, не мога да кажа, е, че ритейла тепърва сега ще навлиза с Ethereum и въобще развитието на цената на Ethereum и въобще търсенето на апетит за риск и така нататък. Тепърва започва да се случи това нещо. Нямаме този bull market много голямо разтегляне в средното на биткоин и неговата цена, което не се е случило, но това не може да не бъде правило, което да се защити този път. За мен този цикъл чупи доста неща от предишните неща, които сме виждали. Причина за това нещо според мен е, че просто пазара стана по-зрял и казвайки това, може да не видим някакво стратегично изкачване примерно от 90 на 300, може да видим от 111 на 150. Това също ще бъде много голямо разтегляне в пазара на биткоин и въобще генерално биткоин цената. И за мен това тук разрешаване на тази ситуация, която ще се разреши според мен не много бавно, не много бързо, в смисъл не много с забавяне ще се разреши, ще се разреши нагоре, заради отхлабването на политиката на Фед генерално. Но обикновено какво се случва в такива ситуации? Първо пазара дъмпва преди да тръгне нагоре. Тоест ако гледате в рамките на един ден, най-вероятно като свалят лихвите и кажете, може би има слабост в икономиката, може би нещата може да отидат там, където ние искаме да бъдат. Трябва да направим някакви действия, може би пазара първо ще се оплаче и ще падне надолу. Това са ми двете виждания по темата, че първо според мен в такава ситуация ще се оплаши пазара и след това ще каже, окей, ресетнахме очакванията, продължаваме напред. Това са малко различни, може да не е чак толкова зле, продължаваме напред. Това са някакви мои размисли, които вие може да си ги ползвате, може да не си ги ползвате, както си искате. Единствено нещо, което искам тук ще затворя това е средната цена на всички
койни, които са активни били. Това са без коините на Сатоши и без коините, които считаме за загубени, което е спорно дали са загубени или не, както видях с 70 000 коина. Средната цена е $77 000 в момента. Средната цена на ETF-а на BlackRock е 77-78. Средната цена на Sailor е 77-78. Виждате патърна. За мен по време на bear market, когато обърнем, всичко около тази средна цена трябва да бъде strong buy. Много добре си го спомням това нещо, когато бяхме ето тук и паднахме под $30 000. Ето тук бяхме и паднахме под $30 000. Това беше strong buy. И причина за това нещо е, че тук паднахме под реализираната цена, която беше около $30 000 тогава. Това е моят ориентир в момента за bear маркета. Ако въобще паднем под нея. Представете си тогава, тук един чекмейт го казва това нещо, представете си тогава новините. Sailor е на загуба, BlackRock са на загуба, всички, които са купували трежи компании са на загуба. Гърмат някакви компании, които са на загуба. За мен това са такива моменти, които трябва човек да акумулира безмятежно, просто да действа това. В момента не сме в тази ситуация, сме доста далеч от нея, но както виждате, гледам да мисля няколко стъпки напред. Това беше от мене. Мисля, че всичко казах и се надявам това да ви е било полезно. Надявам се да видим следващия месец отново.